Другото нещо, което е, имай голяма визия за това. Напоследък тази дума започна много така да ми харесва, че човек трябва да има визия за живота си, за себе си, за това, което иска да постигне. Представяй себе си по този начин, чрез тази голяма визия, стъпвай така в обществото. Стъпвай с тази увереност, стъпвай с тази сигурност в себе си, в тази визия, която имаш за живота си. Защото ти, ако я нямаш и не вярваш в това, то се усеща. И никой няма да те подкрепи, никой няма да тръгне след теб, никой няма да иска да разбере какво по дяволите ти правиш и какво по дяволите искаш ти да постигнеш и защо. Пак може да ти отнеме време, но по-добре е да тръгнеш по този път осъзнато, отколкото да си стоиш в този затворен кръг, в който си свикнал и никога дори да не опиташ. И третото нещо, което искам да кажа. Опитай. Try something. Пробвай нещо. Опитвай. Няма стрес, няма страх. Има само опит. И как ние наричаме този опит? Грешките, за мен, преди много ме беше страх от грешките. Обаче за мен грешките са такъв добър показател, такъв добър учител вече, че изобщо вече не ме е страх от тях. Не дай да търсиш сигурното, защото нищо сигурно, това, което и аз разбрах, че няма нищо сигурно на този свят, нищо вечно. Живей тук и сега, бъди благодарен и избирай да бъдеш щастлив. Четвърто нещо, което искам да споделя. Избери щастието. По-трудно е, но ако искаш да бъдеш щастлив, ще можеш да бъдеш щастлив, стига ти да избереш да бъдеш такъв. Ти трябва да го избереш, ти трябва да го искаш. Ти трябва каквото и да се случва, да бъдеш благодарен и да избираш щастието. Това не значи да си супер позитивен. Не, това значи аз се фокусирам върху това да бъда щастлив, да ценя и да благодаря и да откривам и в малките неща щастие. Ти ако не можеш в малките неща да откриваш щастието, ти няма да се научиш да го цениш в големите си постижения. Пето, понеже започнах вече да ги броя.